се върви и ще подскачат постоянно по мен. Надявам се да ви харесат. Така, как сте вие тази част? Малко неудобно се получава, че така група. Еми да, неудобно е, много по-добро е. Аз опитам съм се вълца да гляма горе надолу. Добре. Значи така добре, мога да взема тук много добре за повече. И вас добре, защото ще ви кажа какво е. Хайде продължаваме. Let's go.